Момчета, кажете ни, защо ни вдигахте тук? Какво се случва в лагера? Защо трябва да стоим наредени с лузерите? Момичета, стига! Неудачниците, лузерите, нека по-добре да ги слушаме. Маруся, махни се от мен! Момичета, отдръпнете се! Носи се чувства неудобно! Деяна, тук сме с причина. Измислихме състезание за вас. Днес в лагера ще има състезание. О, състезание! О, момчетата са измислили нещо готино. Момчета, ние ще участваме ли с тези? Маруся, не с тези, а с мажоретките! Мисля, че трябва да се радвате, че момчетата са организирали това състезание не само за нас, но и за вас, загубеняци. Деяна, звезда моя, със сигурност ще спечелиш. Това състезание е специално за теб. Смайли, защо твоята Деяна да спечели? Мисля, че Лейла ще спечели. Да, Деяна ще спечели. Хей, баскетболисти! Целете си короните! Нашите момичета ще спечелят. Моята Аня ще спечели. Да, Костя. Момчета, наистина е готино, разбира се, но не сте казали какво състезание е това. Какви са правилата? Момичета, състезанието е точно за вас. Мис Лагер. Да, вие ще дефилирате, а ние ще ви оценим. Ще оценим нашите момичета. Момчета, успокойте се. Трябва да се радвате, че вашите момичета участват. Радвайте се, че допуснахме вашите момичета. Те имат шанс да станат Мис Лагер. Хора, спрете да се шегувате. Те нямат шанс да станат Мис Лагер. Вежди, тихо! О, това състезание е за нас! Боже, момчета, за какво ни помолихте да участваме? Тук нямаме дрехи! Вие не попитахте и ни направихте участници. Така е, аз какво да сложа? Момичета, ако не искате, не е нужно да участвате. Мога да участвам и сама. Но вие няма да показвате дрехите, а себе си. Момичета, не приемаме отказ. Участвате всички. Очакваме ви! Е, мажоретки, готови ли сте да разбиете всички? Мажоретките са винаги готови. Да, момчета, ние винаги сме готови. Момичета, готови ли сте да се състезавате? Не, нямаме дрехи. Не, ще се състезаваме. Момичета, хайде! Как? Браво, момичета! Стискаме палци! Момичета, разчитаме на вас! Не ни разочаровайте! Жужи, давай! Ти ще спечелиш! Маруся, с теб съм! Ани, допосле! Какво става, съперници? Хайде, късмет! Нямаме нужда от късмет! Запазете го за себе си! Момичета, Мис Лагер е много готино! Но какво ще правим, ако някой от нас печели? Деяна, какво искаш да кажеш? Ще бъде страхотно! Ако една от нас печели, това ще означава, че всички печелим, защото ние сме отбор! Мажоретки! Съгласна съм! Момичета, да се приготвим! А, не можем да участваме! Нямаме дрехи за обличане! Няма да участвам! Нямам рокля нищо! Нито аз! И аз не мога да помоля някой да ми даде рокля, защото всички са по-високи от мен! Момичета, спрете да плачете. Аз ще ти дам нещо назаем, въпреки че може да си навлечем проблеми с тебе. Не искам Артем да спре да ме обича. Трябва да стана кралица. Маруся, не кралицата на лагера, а Мис Лагер. И знаеш ли, Маруся, ти не си тази, която иска да спечели. Да, всеки от нас иска да спечели. Имам нужда от това, защото искам да намеря истинската си любов. Нека се опитам да ви вкарам в ред. Момчета, нека гласуваме за най-доброто момиче. Да гласуваме за Лейла. Момчета, да гласуваме за Яна и аз ще изчистя стаята. Не, Вежди, ще гласуваме честно. Да, момчета, да гласуваме за Аня. Не, Костя, ще гласувам за Маруся, тя е най-добрата. Не, Жужа е най-добрата. Мисля, че трябва да дадем повече точки на всички момичета, защото всички са красиви. Харесвам ги всичките. Тогава висок резултат за всички. Тихо, готови сме да се срещнем с участничките в конкурса Мис Лагер. Момичета, елате тук, чакаме ви. Мажоретки! Ние сме готови да победим! Момичета, вие сте най-добрите! Видяхте ли как посрещнаха мажоретките си? Сега ние ще се срещнем с нашите звезди. Звезди, очакваме ви! Къде сте? Елате тук! Ние сме най-красивите момичета и победата ни чака! Момичета! Ан, точките ми за теб са най-високите. Надяваме се на победа! Откъде са взели дрехите? Казаха, че нямат нищо!
Шокирана съм. Сигурна съм, че Аня им е дала. Знаете ли, момичета, не харесвам Жужа и нейния външен вид. Настя, какво има? Къде ти е самочувствието? Но те не могат да ни засенчат. Радваме се да ви приветстваме в нашия конкурс. Очакваме вашата красота, талант и красива походка. Момичета, очакваме от вас да знаете как да готвите. Как да почиствате къщата. Как да перете чорапи. Това не се касае за мислагер. Млъкни. Те трябва да правят всичко. Какво е това? Не харесват ли нашите дрехи? Кати, тихо, не разбирам. Не харесвате ли облеклото ми? Между другото, аз съм дъщеря на Барби. Жужа, стой тук! Тези глупаси изобщо нищо не могат да оценят. Неудачниците не се интересуват от рокли. Те искат само да готвим. Да чистим! Патрик е луд! Иска да му перат чорапите! Момичета, отдръпнете се! Ние сме тук, за да покажем красотата! Момичета, аз ще отида първа. Е, момчета, имам невероятна, гъста и дълга коса. Луксозни плътни вежди и естествени плътни устни. Всеки би се влюбил в мен. Това е моята Даяна. Моята! Моята лева сега ще дойде. Чакай, Яна ще дойде сега, знам я, с парапетите. Ой, ой, ой! Даяна има твърде високо мнение за себе си. Така е. Ние сме най-добрите. Ще им покажем. Аз съм мис натурална. Имам естествена къдрава коса. Не използвам мъши за коса или утия. Краката ми са тънки и прави, като парапети. Аз съм миниатюрно момиче, нощно момиче. Веждите ми са черни и очите ми са черни. И косата ми е черна. Мога да ви очаровам. Аз изглеждам като модел. Това е всичко, което трябва да знаете за мен. Знаем ви! Момичета, това е за вас! Момичета, наш ред е! Ей, момчета, аз съм весело и откровено момиче. Чакам добрите ви резултати. Рррррр. Кати, твой ред е! Добре, хайде! Не мога, притеснявам се! Може, Катя разваля всичко. Мога да кажа само едно. Доброто момиче трябва да е голямо. Това е за мен. Моя Марусичка! Сила! Браво, браво! Костя, мога да ти кажа само едно. Тук съм за короната. Няма да готвя, нито да пера чорапите ти. Ан, трябва да можеш да правиш всичко. Състезанието трябва да е честно. Добре, точките! Благодарим ви, баскетболисти! Момчета, благодарим ви! Поставиха ни ниски точки. Правят го нарочно. Те работят за мажоретките. Разбира се, че нашите баскетболисти ще работят за нас, а вашите загубеняци за вас. Момичета, сега искаме да покажете своите таланти. Мис Лагер трябва да е талантлива. Момичета, продължавайте, ние сме с вас. Е, момичета, ние сме момичетата на 21 век. Ние сме готини. Ние сме модерни момичета. Ето защо ще танцуваме танца на TikTok. Да, хайде, момичета! Леле, наистина е зле. Те не можаха да го направят, момичета. Имаме шанс. Това училищна пиеса ли е? Танцувах така в детската градина. Нека покажем точките. Знаете ли, баскетболисти, не ни интересуват вашите точки. Изобщо не ни пука. Ние знаем, че го направихме по-добре. Момчета, момчета, какво ще кажете за нашите точки? Момичета, аз не съм като вас, както обикновено, но вие сте късметлики, че имате толкова добри гаджета. Момичета, излезте на модния подиум. Виждете се като пауни. Пауните не са красиви, по-добре като фламинго. Момичета, покажете ни. Но успокойте се. Покажете ни сила и мощ. Давайте. Още отидам. Маруся, хайде! Маруся! Маруся! Бу! Давай, да, давай, да, хайде, да, Маруся, да, давай! Стига! Кати! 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 Ани, браво! Красота! Момент!
момичета, отивам! Не завиждайте, момичета! Стойте на страна! Даяна, хайде, ти си най-добрата! Настя, хубава си! Настя, ти си най-добрата! Наляво, надясно, наляво, надясно! Лела, хайде, ти си най-добрата! Побързай! Момичета, вие сте най-добрите! Не разбирам, получихме ли 5 точки? Момичета, вашите баскетболисти ни разочароваха. Те дадоха 5 точки на тези лузъри. Чудя се, защо баскетболистите ни поставят високи точки? Дори не знаем! Е, баскетболисти, продължавайте! Мажоретките трябва да спечелят. Те са най-добрите. Всички момичета са готини! Наистина, Смайли, всички момичета са готини. И сега какво? Даяна, ти заслужаваш тази корона, както и аз. Но обсъдихме го и Лейла, ти се провали. Яна, ти също. Какво? Как? Не успяхме ли? Няма да получа тази корона. Смайли, ти ми обеща. Макс! Момичета, печелим! Да, защото казаха, че мажоретките са се провалили. Решихме, че няма да имаме с лагер. Защото всички момичета от нашия лагер заслужават короната. Момичета, вие сте най-добрите! Чета, яко е! Всички ние сме Мис Лагер! Сложете палец нагоре, абонирайте се за канала и ще се видим скоро! Чао!